Прави. Ние днес продължаваме с Skywars. Бързо. 3, 2, 1. И Фак. чакаме. Не успях да го убия предния епизод. Да видим сега как ще е. Ти влезна ли? Да. Не те виждам. Сега сме заедно, нали знаеш? Като сме срещу другите. Сега сме заедно. Да, заедно сме. О. У мен има много яки неща. Нека да щупим направо честа. Да проверим и сега пак щупим. Всички сватби се правят в катедрала. Така, мисля, че това ни даде малко по-добър айтъм. Но обските айтъми да ги хвърляме. Сега някакъв там ще го бутам. Цапнах и един го бутнах. Вау. Казвам ти, брат, те тук са нубове. Аз съм много добър, нали? Да. Как ти му? То сам си взриви острова. Някакъв там си изреви само острова, наистина, бе. Къде си? Ти у него ли си? А? Ти у него ли си, който си изреви острова? Не, сега отивам при него. Аз съм следващия остров. До него си, значи, кажи така. Аз съм също до него. Сега строя път към някакъв, който го бутнах, там му вия нещата. Ме чай, като се замисля, нямам меч. Аз оня ще го бутна спокойно. Оня почна нещо да строи. Мисля да му го взривя. Аз идвам към тебе. Мента оня вече е там. Не отивай! Аз съм от другата страна. Аз му взривявам това. Аз строя с дъски. Оки виждам това. Хора, май пак ще си пусне ланчера. Аз няма да излизам. Вие намалете цигарата. Речи на ли? И вие на мен пречите, ама нещо съм казал ли? До теб съм. Ами сега, айде отиваме да го избиеме. Чакай. Приготви се ония с дълно меч. Съм сяла ли трапа тук? Аз съм Ами, сяла ли се чува да трапа? Я съм си ръчува и то къде играе. Къде си? Не, другата страна е ла. Това съм сигурен. Имаш ли крафтинг? Не, Оня няма как да го бутнем. имаме. Що не ми каза, че не си довършил пътя? Аз го довърших. Оня, Да, но без едно копче, нали? да. Хора, видяхте, едно проклето купче изложи цялата ни игра. Аре, избей. 3, 2, 1, скаче. Уу! И пак ще сме заедно. Сега... No permission, diamond block. Ти сега гледаш надолу, нали? Да. Я ти Скача. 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 Скачаш? Заедно ли сме? Да, виждам те. Не сме заедно. Как? Да. Умирай. Вече Пина си от порка и умрях. О, знам как ще умра. Аре, умирай. Окей, първо ще си взема честа, за да не може никой да ми вземе айтемите. И сега...
The mega prank ever. Видях тази за тебе. Тръгай, но бързо, бързо, бързо. Раз, два, три, опа. Ти къде си са? Не знам, ти къде си? Мен те скачам. Много далече. Трябва да убием един. Убивам един, тогава съм до тебе. Окей. Аз ти видях името. И аз твоето. Хора, както виждате, ето Мега Страйк. Името му. Вижда лудница. Аз сега строя с камънина там, към посредата тръгнах. Къде се върнете Те пак виждам. Знаеш точно къде се върнете? Мога да видя. Печката, аз не мога да пускам. Соня не знам. Чест. А не е готова. Който има много хубави айтеми. Аз знаете. Айде, баба ти е обяснила. Аз те виждам. Не знам. Аз не знам. Решиш. Ако Хора сега правим Соня не мога да кейрала и не пускам. За колко няма се слага за един час, ще го направим. Печката. Но той има и Първите две са за така, ето сега Даймонд. Пускате За печка. първата ще я пусна. Обаче не Първото мога те, ето знае, сега ще я покажа на теб. А не има за гъста. Ти къде си? Не мога да пусна. Ми погледни има към средата, някъде съм. Ето, виждаш ли ма? Да, е там, нали? О, аз мога да се фърля от водата. Хора, гледайте моите фейлове. Виж диракта! Опс, един стак вече. Идвам към тебе. Ето го първият ми фейл. Идвам при тебе. Окей. Ще видим дали това ще е първия фейл. Не, ауч, да. Кой те цапна? Никой, аз съм от скачането. Ще си пише нещо. Добър. Ето ма, до теб съм. Окей. Да, малко топ. Готово. Тук съм. Аз на средата. На мидъла. Не, към средата има някой. Да, няма никой. Бързо, бързо, бързо. Строй. Стройки. Не, скоро шифта ще ми свърши. Ето, стига. Стига строй. Това при мене. Yes. Ние сме първите на мидъла. Или някой да ни дойде. А? Слагай, вземай. Никой няма. Това е в промоция. И аз вече, разбира се, съм full iron. Е, като на промоция, иначе е 5-6 лева. Ай! Някой да бие. Никой, изгорях се, угаси пожара просто. Навсякъде го угаси. Един сега го цапвам. Един го цапнах и го бутнах. С какво е? С стрела. Така, ето как. Ауч, някой ме бие. Оня ни стреля от там. Соня. Сега нямам лък. Аз пък имам. Значи ти си про. Имам много стрели, снежни топки. А ти, Апгрейдваме и каската.
Ей, видях го, кой ни цапва. Дали, по-тихо, ще баби. Айде, аз ще дам своя въпрос. И как го бутнах? Той не е паднал. О, брат, някъде трябва да берем още честове. За да намерим Ендер Перла. Ендър перла ли откри? Не търся. Сигурно на дървото горе има още. Още честове. Още по-богатство. Един го цапнах и падна. Оня дет ни убиваше, нали? Не, някакъв и остана само оня, който ни убиваше. Ужас! И ние двамата. Добър ли съм? Да. Как ги цапвам? Ето, като за пръв път в Skywars да се използва братва. Брат, сега аз тук се търся някакви пътища. Има и наистина тук запечна. Аз съм горе и сега гледам кой е тук и кой не. Къде са други? Къде са те? Оня дет ни убиваше ли? Да, аз съм отгоре. Да, май беше по-добра идея да строиш направо нагоре. Ето ме. И аз се задавам от дълбините на дървото. Гледай, оня да не ме цапне. Окей, нямам как да спозапне. Аз ще пускам. О, И тук спри. Спри бе, спри. Аз също си взех почивка, но всички се връщаме. Ние сме такива. Хайде, заради едно време. ох, Вече казах на Херцога, че честа е негова. Аре са, готов ли си да го убием? там ли е оня там? Да, хвърляй се във водата. Нека до мен да умреш. Докъде бяхме стигнали? А, да. Знам, че не Това ще бъде клипа за днес. Всички им може би. танцувам заедно с Харесвайте, коментирайте клиповете ми. За кой не ми каза да пусна вода, бе, имах вода.